Добър ден! Здравейте на всички! Днес ще ви обясня бързо за Стоян Колев. Стоян Колев ми се включи преди няколко дена на лайфа, без нищо, и взе да се радва, вика: кучето ти почина, ще му изкарам кокалите, не обичам животни и така нататък. Не мога да разбера, човек, който не обича животни, за мен не е добър човек определено, както хора му се радват. Явно на мода са такива индивиди, които не обичат животни в днешно време. И така нататък. След това получих информация от Ана, коя е OnlyFans-ърката, къде се намира Стоян Колев, че е в хотела Душела, защото аз се познавам лично. Отидах в хотела Душела и на лайф и му снимах колата. Той беше на лайфа, гледаше, обаче си спря лайфа. И му казах: Стоян, слезе да ми го кажеш това налично. Пред колата съм ти, пред хотела, има и клипове в TikTok съм качил. И Ана ми сподели, Василева OnlyFans-ърката, че Стоян толкова много се е оплашил, се е крил под леглото и е накарал и са залострили с хладилник вратата, да не мога да се кача. Той се е вкарал филм, че се кача. Аз няма да се кача, защото има много камери. Просто исках той да слезе долу, да ми каже в очите тия неща, нали? Щеше да е прекалено влизани с злом, знам, че ли е на кафе. И Стоян залостри вратата и се криеше и зад предето, и под леглото и така нататък, както и да е. След това бях на шела на Банишора, пуснах лайф. Явно той е видял лайфа и вика: сега идвам, ще те разбия, ще те таковам. Отиди, забележете на два други шела, взе да вика да се съблича гол и викам: влезни вътре и питай касираката, нали, дали това е шела на Банишора. Той не влизна и си тръгна. Нали, той се прави на шоумен, па също си една жена. Викам: нали, аз ще влеза на хората да докажа, че това е шела на Банишора. Влезнах вътре, снимах касиера. Викам: приятел, това ли е шела на Банишора? Да, това е шела на Банишора. Даже старец от планината вика: иска и касова бележка. Исках, той вика: не, нима занимайте, изчезвайте, ще викна сота. Не ми дали касова бележка да докажа. Третия път, съответно, беше в неделя, вчера. В неделя Стоян Колев ми звъни по Инстаграм, беше ме блокирал от Ана Василева профила. Къде си я те разбия, къде сте такова, идвам, жена ми, и същи смешни негови морафети. И аз му казах така: Стояне, виж сега, спри лайфови, спри всичко. Мъжката да се видим само аз и ти, да се разбереме. Мъжката да се сбием в гората, няма нужда от ръкавички, бинчета, както казва Янко Апостолов, на кичиците и така нататък. Няма нужда от тия неща. Дай да се сбием мъжката без ръкавици, без нищо. И изключи лайфа. Той каза: не, моят лайф трябва да се дигнеш, се бием на лайф жена, ще разбия. Отиде и да купува някакви ръкавички, глупости. Той е един фантазер, един смешен човек, циркаджия, който сърцето му е като на връбче. Отиде да купува. Пак ми звъна. Викам: Стояне, дай да го направим без лайфа. Вика: пускай лайф жена и взе да говори колко ме е страх мени, как не съм си пускал лайф. Добре, че лайфа ми не беше бана, защото в момента ми е бана, тая чер ми го баннаха. Нали имам късмет, че можах да пусна лайф. Пуснах лайф към 4-5 часа и му казах: Стояне, ето в Пловдив си, на Смирненски съм на парка, тренирам, правя кофички, заповядай. Идвам след 3 минути, жена, ще видиш какво ще стане, жена, идвам. Страх те, знам, че те е страх. Викам: въобще не ме е страх, клоун. Просто ела. Съответно, просто ела. 3 минути станаха 3 часа. Никой не дойде. Отиди в Стара Загора, скри с някаква сабя в гората, взе да се търкаля, някакви неадекватни неща да прави. Съответно, никой не дойде, но на 4-тия час дойдоха много хора. Много хора. Като дойдоха качулките, надигнаха на балон буса с качулките и ми казаха хората, нали, те се държаха културно, казаха, че Стоян Колев, да се живи и здраве, много готини хора бяха между другото, разбраха каква е истината и ми споделиха, че Стоян Колев е пуснал жалба в районното и в полицията. Да, в районното и е дал сигнал на 112 в полицията. Малко се обърках, за което се извинявам. В районното пуска жалба след обяда, след 3 часа, явно 4, като е бил в Пловдив, не знам точен час. Пуска си жалбата в районното и начака да се съберем всички. Той ни чака. Когато бях сам, не е дал сигнал. Но като видях, че идват много хора, които са гледали лайфа, като виждат вече, че не идват много хора, цялата махла дойде на 150 човека, аз не съм викал никой. Те дойдох, защото са гледали лайфа, че Стоян Колев дърпа паричната 3 часа и не идва. Съответно, като го видяха това, дойдоха и Стоян Колев, вижте колко е хитър, кара някаква украинка, като се събираме много хора, 100 човека, и са пуснали над 30 сигнала на 112, че едва ли не ще му правим нещо много голямо, и дойдоха качулките, надигнаха на балон.
Значи той е хитър, не е толкова отколкото се прави, дигнахна на балон и пак ми обясниха, че Стоян Колев съответно е пуснал, нали, жалба и пуска първо жалба след обеда и след това пуска, като се събираме много хора, на 20 сигнала, на 112 и Украинката още 10 сигнала е пуснала. Днес на Жоков на лайфа самия Стоян Колев си призна, че е пуснал жалба срещу мен и че ще има досъдебно производство. Клипа е качен и ще го видите. Аз съм го качил. Той си призна как е пуснал жалба. Има ли смисъл повече да говорим за Стоян Колев, като е пуснал жалба и ме накараха спецполицията да подпиша ограничителна заповед да не го докосвам с пръст. Той направи така, че аз да не мога да го ушамара. Какво да говорим повече? Човек, който пуска жалби, който се прави на мутра и пуска жалби. Има ли смисъл да коментираме такава жена? 3 пъти отивам, 3 пъти се крие, на третия път отиде и пусна жалба. Няма смисъл да се коментира такава жена наистина. Разбира, вика, жалба има. Ако влизате в ринга, жалбата ни въжи. Ти май не разбираш. Не жалба ще има и досъдебно. Здравейте на всички! Сега ще ви покажа клип доказателство. Някакъв фен ми го е пратил, не знам как е успял да снима. Двете патрулки и качулките, които дойдоха, хората как ме накараха да напиша предварителен протокол, да не се занимавам повече с Стоян Колев, защото е пуснал жалба в районното в същия ден след обяда и е накарал някаква жена да пусне над 10 сигнала на 112 и той е пуснал над 10 сигнала, че едва ли не ще стане еди какво си. Ще покажа малко от клипа, който ми е пратен, за да не показвам лицата на хората, които са дошли, защото не е етично и хората си вършат работа и бяха много културни, да са живи и здрави, много готини и видяха, че аз нямам вина. Сега ще ви покажа леко клипа. Ти казах какво да направиш, подписа. Такова, даваш сигнал и това е повече.